Здравейте, приятелчета! Днес ще ви покажа ескиважи. Ескиважите са гмуркане под удара. Аз долу-горе така си го представям и вие така ще си го представите, ще ви бъде малко по-лесно. Ескиважи правиме на прави удари и на крушет. Когато ни атакуват с прави удари и с крушет. На апъркът, ако направите ескиваж и реагирате на апъркъта, директно гасват централно осветлението. Ще ви покажа как се изпълнява ескиважа. Добре, бойна стойка. Така, ръцете ги прилепваме плътно до главата и с левия крак наляво. Потапяме се, муркаме се, стъпваме и добавяме другия крак. Айде, сега ще направим надясно ескиважа. Пак, ръцете горе, всичко е от краката. Ще ви покажа грешките. В повечето случаи, когато тръгнат по-начинаещи да правят ескиважи, правят това нещо. Първо с главата или само от кръста. Първо ще ви заболи кръста, второ, когато го направите това движение, вие вървите право срещу удара и сами ще се забиете евентуално на крушето или на прави удар. Айде, сега ще ви покажа и може и с прави ударчета. Излизаме, раз, два, три, четири, ляво, хоп, раз, два, три, е това. Това въженце ще ни бъде ориентир долу-горе колко да се вмурнеме. Добре, айде, дигаме ръцете горе. Ай, това нещо. Хоп, хоп. Искам да ми видите краката. Стъпваме, добавяме, стъпваме, добавяме. Ескиважите не е задължително да си ги тренирате в зала, значи може, ако сте в къща, може навсякъде. Стига да имате някакви такива железца да си го закачите. Въжето може да си го тренирате навсякъде. Така, за малко по-начинаещите, може да си го правите само напред. Ето това нещо. И назад. За по-напредналите може да играете свободно, бой с сянка, гири, каквото и да е. Просто въжето да ви стои само като ориентир. Е това нещо. Почваме да си правим бой с сянка. Но като го има въжето, вие вече се съобразявате с него и си го правите това гмуркане. Много е хубаво, много е красиво. Но е много трудно за изпълнение в игра. Всичко е трудно и на мен ми беше трудно, но в един момент стана лесно, затова че предполагам, че и на вас ще ви бъде така. Стига да сте достатъчно упорити.